Добър ден! Ленец, пак се танцуваме! Сте с частта! Да сме направили нещо гадно на някоя коала? Коали. Нищо особено, защо? Една на име Ленар беше много оплашена от мен. Сякаш знае слухове за нас. И какво толкова може да е чула, че да се оплаши от нас? Не, времето да се тревожим за това. Ето го. Чуй ме, не започнахме добре. Ако ни опознаеш повече, сам ще се убедиш, че ние не сме. Ей, добре ли си? Изплаших го ужасно. О, не! Добре, вече трябва да стане. Добра работа, Ковалски. Тази коала е лице без разрешително, да не кажа без съзнание. Знам, Скипър, но му причиних паническа оплаха или нещо от сорта. Добре познаваш коалите, нали, драги? Отвъд пухкавата им хубост? Не. А също, Ковалски, просвети ме. Коала, нощно тревопасно утро. Народен език, моля. Ядат листа, женските носят малките в турби. Спят през деня. О, хипита. Чакай, значи нашият ден за него е нощ Абсолютно верно. и сега е заспал? Трябва да го върна в кабитата му веднага. И без това е оплашен от нас, ако се събуди тук. Здравей! Вини! Отвлечен съм от Биг Вини! Ще ме превърнат! Искам само да помогна. Наричаш това помагане. А какво разбираш под непомагане? Не би искал да знаеш. Ленар, обещавам ти, ние няма да те нараним. Дай. О, този път стана. Това хипи прелетя чак до предганието. Аз съм обещание нарушвач. Толкова е сладко. Изтопено. Исках само да променя представата му за нас и да спре да се страхува. Но не успя. От тактическа гледна точка. Ще го върна обратно. Дори не знаеш къде е. Може да е в Улбека. Знам как да стигна там. Нориха. Сигурно е в същия район. Сохо, Ледник, Нохо. Тази коала беше в дома ни. С разрешение или без, ще я спаси. Виж ти, дори не знаеш, че има такъв район. Готовност? По мой сигнал? Сега! Разгърнете се. Сканиране за дървесното отравно. В тази посока, на север, да вървим. Трябва да е точно тук. Ленар, ти как... Опитва се да ни каже нещо. За щастие, умея да чета по-устно. Имам клаустрофобия. Ужасно, особено когато си там вътре. Дробове, притиснати. Дишане, затруднено. Свършват чарапи и химикалки. Чух достатъчно. Редник, магазин за обувки, Ковалски, общи пособия. Рико, извади младежа от тази кутия да му дадем чорапи и химикалки. Ей, къде се разбърза така? Ами чорапите... Искаме да ти помогнем, Ленар. Вашата помощ не е помагаща. Затова не дейте. Ние не изпълняваме заповеди, ние ги издаваме. Пример за класическо взаимоотношение жертва-похитител. Кола!
Ленард, скрий се някъде преди! Да си тръгваме, ясно е, че Ленард не иска и няма нужда от помощта ни. Нито Фрид, нито Кучерът, нито искат да го кажа. Double entendre, double entendre. When you hating on your money, then I double entendre. I know it came with a fee. If you free, then you come on with me. I know what you came here to do. I'm putting on the referee. It's going down for real. Това е... Чакай. Знаеш ли, Рико, има израз като твърде много динамит. Гурни се, гурни се, гурни се! Какво изпуснах? Централен зоопарк. Хей, къде бяхте цял ден? И какво е това плюшено вече? Класифицирана информация, Марли. Не ми се коментира. Здравей, малко приятелче! Оле, ти? Унази вида! Стой далеч от мен! Какво беше това? Така че не имаш лоша репутация, Марли. След 5, 4, 3, 2... Хей, аз съм Барни! От друга страна аз съм сам! А това е Барни! Определено за шоу номер 1 в света! От кого? От мен! Значи е официално! DBS. Морган, Здравей, татко! какво правиш? Гледам iCarly онлайн. Скъпа, казах ти, че ако татко ли измисли шоу, което харесват децата до теб, татко ще го уволнят и няма да имаме пътна. И ти ще гладуваш. Сега, докато отида при шефа, искам да гледаш новото ни шоу. Наистина е забавно. Но Михал, защо прие две покани за бала, а не каза на момчетата за другия? Защото, татко, тук е много Това ще сладък. е Доброто пауза. е много, татко.
остави ме. Бъде забавно. Някой да помогне с накрая. Ако ще правиш нещо добро, защо не създадеш шоу като това в интернет? Това, което кара дъщеря ти да се смее. Това е отлична идея, знам. Не, това е много лъдно. Панталонът ми ще се степи. Кали, сам. След 5, 4, 3, 2. Ай, Карли. Участва с Миранда Косгров. Иерархията на класификацията е следната: царство, отдел клас, раздел семейство, род. Здравейте! Да, какво обичате? Искам Карли Шей и приятелите й Сами Фели. Не може да нахлувате в клас и да искате да отведете децата Работя в без... телевизионна мрежа. О, заповядайте. Искаме да превърнем Идвате ли? Добре, но трябва да се обадя на брат си Цезар. Той е върховният отговорник. Те ме докараха тук с лимузина! Пълна с безалкохолни и плодове, за които не съм чувал. Това е глава! Хайде! Добре, моля, заповядайте, седнете. Идвайте. Аз съм майката напред. Да, влезте, госпожо Бенсън. Още вляза. Сега, деца, харесва ли ви лимузината? Вие се съгласите да правите Ай Карли като шоу при нас, ще я използвате. Хора, сега, дано да ви се хареса. Дано харесате това, че чакате. Харесайте това като мои приятели. Вече спирам американците. Защото Америка повече може да ме навладее и ми става лошо. И някой ден снимам на ушки как се бия с безгласници. Значи, добре, няма да говоря на английски, само на български. Ще напиша Федералната федерация. Ще направя който искате, само напишете долу в коментарите и да падете нагоре. Паш нагоре. Ако го направите, много сте добри, много. Напишете един коментар. Не питайте защо спираме американците, а кой ти създал тази песен? Браво на всички. На Get Low, на всичките песни, ама все пак това се отклипа. Чао!